Здравейте! Здравейте! Хайде да узнаем как телефонът ти намира твоето местоположение. Когато отвориш картата на телефона си, той може да разбере къде си с точност до метри. Но не защото вижда улиците отгоре, а защото измерва време. Значи определянето на местоположението ми започва от часовник? Точно така! И то космически много точен часовник. GNSS е общото име за глобалните навигационни спътникови системи. Основните GNSS системи са американската GPS, европейската Галилео, руската GLONASS и китайската BeiDou. Използват се за всичко, от наблюдение на околната среда до това колите да се движат сами. Те изпращат към Земята сигнали, в които има две ключови неща – точното време на изпращане и положението на самия спътник. GNSS приемникът, например телефонът ти, използва тези сигнали, за да изчисли позицията си. Ето как става. Спътникът изпраща сигнал в точно определен момент T1. По-късно, в момент T2, приемникът получава този сигнал. Ако знаеш колко време е пътувал сигналът и знаеш, че радиосигналите се движат със скоростта на светлината, можеш да сметнеш разстоянието до този спътник. Тоест, телефонът не гледа къде съм, той смята колко е далеч спътника. Точно така! Но с един спътник не можеш да разбереш точно къде си. Знаеш само, че си някъде на повърхност, която е на измереното разстояние от него. С два спътника възможностите се стесняват. С 3 спътника получаваме вече много по-добро пресичане, а за пълна 3D позиция и корекция на часовника на приемника обикновено ти трябват най-малко 4 спътника. Това е причината навигационните системи да са съзвездия, а не единични спътници. Тук идва и голямата тайна. Глобалните навигационни системи работят само ако времето е измерено невероятно точно. Галилео сателитите носят много стабилни атомни часовници, най-точните създадени от човек, рубидиеви атомни стандарти и пасивни водородни мазери. Системата работи в мащаб от наносекунди, защото грешка от само няколко наносекунди вече дава грешка от метри в позиция. А колко е една наносекунда? Една наносекунда е равна на 1 милиарда част от секундата. Значи тук суперсилата не е камерата, суперсилата е часовникът. Точно така е! В орбит можем да покажем не цялото съзвездие, а орбиталния етаж, на който живеят навигационните спътници МИО, средната околоземна орбита. Това помага да се види, че те не са нито нискодолу като част от ЛИО, нито на геостационарна височина, където спътниците се движат в кръгова орбита над екватора, съвпадайки точно с скоростта на въртене на Земята и ако си спомняте, изглеждат неподвижни от земната повърхност. Ето как изглежда етажът на спътниците Галилео, а самото изчисление на позицията става чрез сигналите и времето. Най-лесно е да си го представиш така. 4 спътника изпращат 4 сигнала с времеви печати. Телефонът измерва кога са пристигнали тези сигнали и от 4-те разстояния изчислява къде се намира. Провери сега на телефона си колко приложения използват местоположението ти. Карти, доставки, спорт, снимки, споделяне на локация. Почти всичко това зависи от една идея. Много точни часовници в космоса и правилно измерване на време. Може да го опишеш в коментарите. Телефонът ти не вижда улиците. Той слуша сателитите, мери време и така намира мястото ти. Европейската навигационна система за позициониране и определяне на времето Галилео днес вече има 32 сателита. Те носят имената на деца, победители в европейски конкурси. Един от първите изстреляни сателити на Галилео е кръстен на името на българчето Наталия. Когато ние местим часовника за лятно време, Галилео изобщо не мърда. Сателитите работят по Галилео System Time и смяната на часа не ги засяга. В сателитите са монтирани най-точните часовници, създадени от човека. Сателитите на Галилео са в МИО средна орбита на около 23 000 км и обикалят Земята за около 14 часа.
Ние прескачаме часа, сателитите продължават да отборяват точно. Очаквайте в следващия епизод. Супер сетивата на сателитите.